Защо Кати Уд продава част от акциите си? Задавате ли си този въпрос? А вие продавате ли в момента? Ако сте нов в инвестирането, трябва да намерите някой, който може да ви послужи като модел за подражание. Кати Уд трябва да е начело в списъка ви. Коя е Кати Уд? Говорили сме за нея и преди в този канал. Защо трябва да следвате нейните методи за инвестиране? Трябва ли да ги следваме? Вие познавате ли коя е Кати? Напишете ми отдолу, под това видео, Кати Уд. Здравейте! Днес ще говорим за един от най-обсъжданите инвеститори в момента – Кати Уд. Преди да започнем, моля, штръкнете върху бутона «Харесвам», споделете и също така се запишете за нашия канал, ако сте нови. Не забравяйте да проверите и други видеоклипове от нашия канал. Нека да започнем! Кати Уд е основател на ARK Invest – фирма за управление на активи. Тя е известна като един от майсторите на съвременният ETF. През 2021 нейната фирма отчете огромна печалба от 153%. През последните 5 години ARK Invest ARK отчете годишна възвръщаемост средно над 40%. ARK инвестира в иновативни и разрушителни технологични компании, които притежават потенциал за краткосрочен и дългосрочен растеж. През годините Уд получи поредица награди за инвестиционното си представяне. Нетното й богатство се оценява на 400 милиона долара. Какво прави тя сега? Кати Уд отново влезе в заглавията, след като разпродаде част от портфолиото си в Zillow и Tesla. Много критици се опитаха да дадат обяснение за последните й ходове. Защо тя разпродаде позициите си на Zillow и някой от Tesla, когато се знае, че вторият е диамантът в нейната корона, говоря за Tesla. Инвеститорите обичат Tesla заради потенциалното му поскъпване и стабилност на пазарната стойност. Кати подкрепя Tesla и така, какво я накара да промени решението си? Кати се смята за изключително прозорлив инвеститор заради своя фонд ARK Invest, който основа през 2014. Тя се занимава с активно управление на портфейла. Средствата й се предоставиха добре и отчетаха отлична пазарна възвръщаемост, което и помогна да спечели прозвището Master of ETFs. През 2020 ARK Invest постигна надпазарни печалби от 153%, което изненада Wall Street. Въпреки това, 2021 беше предизвикателство за компанията, което започна да поражда съмнение относно инвестиционната стратегия на Кати. Защо тя продаде акциите си на Zillow? Кати приложи обичайната си стратегия, когато купи акциите на Zillow. Пазарните наблюдатели обаче бяха изненадани, когато тя освободи позициите си много по-рано от очакваното. Тя купи акции на Zillow, когато несигурността на пазара доведе до спад. Съжаление изглежда, Кати е надценила способността на Zillow да се възстанови. Тя продаде общо 3,9 милиона акции на Zillow и още 1,8 милиона акции. Zillow обяви, че приключва бизнеса си с iBuying. Компанията обяви по-рано тази година, че спира програмата, но никой не очаква пълното й примахване. Компанията също така разкри, че ще продава повече от 7000 имота на цена, която е по-ниска от тази, за която са го купили. Цените на акциите на компанията паднаха след това съобщение. Компанията също така отчете загуби в размер на 380 милиона долара през третото тримесечие. Кати не предоставя никаква конкретна причина да продаде позицията си в Zillow. Въпреки това, последните новини за компанията казват всичко. Zillow не е добра покупка дори за високо рискови инвеститори като Кати Уд. Защо Кати Уд продаде някои от акциите си на Tesla? Веднъж Кати прогнозира, че Tesla ще достигне пазарна цена от 3 трилиона долара, нали така? ARK Invest постави целева цена от 7000 долара на акциите на Tesla до 2024. Tesla се справя много добре, така че защо тя продаде някои от акциите си? Наскоро Кати продаде част от акциите си на стойност 62 милиона долара. След това тя пренасочи инвестициите си към Coinbase и други начинания. Между септември и октомври ARK Invest продаде около 400 000 акции на Tesla.
Доводите и за продажба са, че Тесла се представя твърде добре. Според ръководството на ARK Invest, компанията не може да държи винаги един и същи брой акции на Тесла. Стойността на акциите на Тесла в фонда трябва да бъде най-много 10%. И ако не бяха продали тези акции, Тесла ще представлява 20% от стойността на фонда. С правилния модел за подражание, метод и време, ще видите някои подобрения в ефективността на инвестирането си. Не забравяйте да слушате професионалистите, когато става въпрос за инвестиционни съвети. Мисля, че е много добре една компания да не бъде по-голяма от 10% в вашето портфолио. Това, което Кати прави, така че тя не е затворила позициите си, тя просто е освободила 10%. Аз освободих Zoom. Знаете, че съм говорила за Zoom. Аз си продадах печалбата, но съм си оставила Zoom, това, което съм инвестирала в началото. И след това инвестирах паричките в други компании, най-вече в Google, защото вярвам в растежа на Google, както в Nvidia, както в Visa и в някои други компании. И така, това беше всичко за днес. Наистина се надявам да ви е помогнало как да се напътствате и как да управлявате вашето портфолио, като наблюдавате други инвеститори. Не забравяйте да харесате и споделите това видео, натиснете бутона за абониране, за да научите винаги първи, когато качваме ново съдържание. Също така, не се колебайте да оставите коментар по-долу. Винаги се радвам на обратна връзка от вас. Не забравяйте, че имаме уебсайт Успех с Антуанета. Радвам се на всички имейли, които получавам. Също така, имаме курсове и частна група, в която може да се присъедините. Също така, ако искате да си запишете част с мен, кликнете и си запишете част с мен. Аз ще съм щастлива да ви обърна внимание. И така, съвсем доскоро, живи, здрави и много-много късмет!